Фабрика за сън е книга, за която узнах от подкаст, в който гостуваше нейния автор Гергана Радович. Тя е холистичен терапевт, специалист по съня, с богат опит по темата, натрупан в хода на нейния професионален път като авиационен инструктор. Липсата на сън е пряко свързана с всякакви лоши неща, за които можем да се сетим. Допускаме повече грешки. Ние не сме адекватни в това, което правим. Времето ни на реакция се забавя, което може да бъде критично важно в много ситуации. 16 часа прекарани в будно състояние са еквивалентни на 0,8 промила алкохол. Някои казват, че на сън ние се подготвяме за трудните моменти, които ни предстоят. Съня е от такова фундаментално значение за живота въобще. Подсъзнанието и съзнанието ни се подготвят за това какво ще се случи, когато този момент настъпи. Колкото по-нагоре растем по стълбите, толкова по-малко внимание обръщаме на съня си, въпреки че знаем, че е важен. Имаме толкова много ангажименти, че си казваме, сега ще свърша това, трето, пето, имам много работа, няма да си лягам, докато не я свърша. Но всъщност по този начин ние ограбваме сами себе си. Ако аз казвам, съня е много важен, ама ми е по-важно да се видя с този, с онзи, да гледам телевизия, да ходя на това, да ходя на това, да спортувам и си легна в 1 часа. Кое точно му е важното на съня? От книгата узнах защо е важно да се наспиваме добре. Не просто дълго, а качествено. И какво всъщност значи добър и качествен сън? Каква е ролята на съня за нашето физическо и когнитивно здраве, а също и за нашето емоционално състояние? Какви митове и легенди за съня битуват? Чували сме ги? Ефективно ли е да подремваме след обед, ако не се наспим достатъчно през нощта, или пък можем да се наваксаме през уикендите? Можем ли да се научим да спим по-малко, за да имаме повече време за подвизи? Каква е физиологията и какви са процесите на съня? Какво се случва докато спим? Как правилно трябва да се случва съня и защо? За видовете вълни, гама, бета, алфа, делта и тета, както и защо сме кротки по време на сън. Какво влияние върху съня имат стреса, спорта и храненето? И кои са основните правила за добрия сън? Книжката поръчах директно от издателство Вдъхновения, получих любезно обаждане за потвърждение и самата книжка дойде прекрасно опакована. Та спите ли добре? И знаете ли какво е добрият сън и как да го постигнете, за да бъдете здрави, жизнени и в отлично ментално здраве дълги години?